иначе България, както знаете, е много разнообразна терен, малко или голяма част са планински и може би са подходящи за биологично пчеларство, но пък пчелините са и в равнините долу, където, разбира се, има и земеделски култури, технически култури и там има известен проблем, който може да се реши, спазвайки се нормативната уредба. Това е най-важното, да спазваме законите или в случая европейските регламенти, както и двете наредби за България. И така, тази вечер гост ми е господин Румен Балински. Знаете, наскоро беше номиниран, избран за пчелар на годината за 2018 година, как се казва, пресен-пресен. И може да сподели и това, ако има зададени въпроси. Но основната тема и това, което той ще говори тази вечер, това е биологичното пчеларство като бизнес дейност. Тоест, като практически резултат, получаване на стокова продукция, реализация на тази продукция и изобщо има ли корелация, има ли връзка между тези две понятия биологично пчеларство и бизнес дейност. Има думата Балински. Ами, да се вижда по-добро. Да. Добър вечер на всички. Нашите си е нужно толкова. Гледам стига ли всички на движението. Сигурно една от причините за стана пчелар на България и това, което го правим е Плевен. Казвам, аз не го правя сам, но така казват мотора, не служението. И действително много голяма информация получихме още преди 15 години с Димо, даже ползвам един негов сайт. Не сайта PowerPoint, който е защо биологично пчеларство в България. Имаше стратегия да се развие това биологично пчеларство. Имаше голям бум на това биологично пчеларство, за което пък се оказа, че миналата година на протеста парите се свършили за биологично пчеларство и ще има след 2020 година. Новото ОСП, дето се казва. Така че на този процес, който от Плевен също бяхме един рейс колеги пчелари, знаете. Една дума не споменахме тази година за биологично пчеларство. Миналата година на самия протест, той беше и господин Михайло вътре в фазовата групата, която влезохме. Беше основно, знаете тогава, че биологичните пчелари, които бяха две години в преход вече, не си получиха подпомагането, което е за биологично пчеларство. И тогава се изказаха в групата, че има събрани пари, могат да съберат до 2 милиона и 400 хиляди, да ги дадат на тия пчелари, които биологични, които не са получили никакво помагане. Но той знае тогава, ние взехме решение да не се делят пчеларите на конвенционални и биологични и да се дадат на всички пчелари като de minimis. Верно, че тогава беше още по-малко сумата от тази година, 2 милиона и 400 се разпредели, а сега са разбрахте 3 милиона и половина. Какво да ви кажа, преди 15 години така имах възможността с една група пчелари от Елена да посетиме Франция да ни обучат тогава на биологично пчеларство. Обучиха ни най-голямата фирма, която е за биологично пчеларство в света, мога да кажа Екосерт и една друга френска Лайзе, които имат филиали на 5 континента. И продължава да има филиали на 5 континента. Там ние получихме основите, които са за биологично пчеларство. И специално за България, знаете, 2007 година, като започнаха развитие на селските райони, предсъединителните програми се говориха много за това биологично пчеларство. А допреди, мога да кажа, 6 години, в Плевен министрите на земеделието, които идват, и замминистри, където правим Плевен срещи, казват, вие пчеларите, понеже нямате директни плащания, се насочвайте към биологичното пчеларство.
земята ни е подходяща, има пари в Европейския съюз за биологично пчеларство, насочват се към биологичното пчеларство. Действително това, което видяхме тогава във Франция и научиха, беше както е в момента в България. Значи, ние не сме се качвали на високо в Шампагне, в Алпите и така нататък към Швейцария, за да видим там дали има кошери. Но това, което те ни показваха като биологични пчелини, бяха в полето на Франция. И всички изисквания, за които по-нататък ще ви кажа, защото тук има и проблеми. И тая лекция направих веднага след изложението, защото имахме в Плевен една среща за биологично пчеларство. Аз само да се разкажа, светлината преди. Проблемите, които искахме в Плевен на изложението да ги поставиме, тогава бяха дошли от Министерството, за да говорят за новата ОСП, още тогава в февруари месец. И аз успях да отделя експертката от Министерството на земеделието, която се занимава с биологично пчеларство. Някои може по-младите да са го дигнали, това го имаше дигнато в YouTube и това нещо може да се види. Значи пчеларите тогава на база и протеста, който беше... И аз даже го казах, да кажем, да ударим по масата, нали, да кажем на Министерството, какво правим от тук нататък. Но всички знаете, господин Димитров, който е ресорен министър, вече не е замминистър, господин Янко Иванов, новия замминистър, трябва да се му се каже на него, защото е имало, доколкото разбрах среща за биологичното пчеларство, с Искрен Мотопов. Значи това е един колега пчелар от Русе, който се зае да направи друга организация биологична. Знаете на Димо организацията, която е пое Петко Симеонов. Значи говоря за ваши колеги тук, където пчелините си му тук пред блока на Петко Симеонов. Бяхме на една среща в Лозница при господин Стефан Стефанов и той дойде там да слуша за производителите. Лекцията беше за организация на производителите. Аз директно му казах, нали, че има вина и той каза, да, признавам си пред всички. Ние го догледахме това нещо за тоя 2-годишен преход, който не може да го правите, защото са го направили. Си само една година може да бъдеш в преход. Но какво стана след всичките тия протести тогава и неполучаване на самото подпомагане за биологично пчеларство, всички сертифициращи фирми веднага направиха тия пчелари, които бяха една година преход, ги направиха веднага биологични, за втората година станаха биологични. И замминистърката, която отговаря за това нещо, Лозана Василева се казва, каза така, ето видя са, пчеларите могат за една година да станат биологични. Нали? След една година преход да станат биологични. Което е резонно, има нещо в това, защото, знаете, имаше може би, когато Димо започна с Петко Симеонов, много малко биологични пчелини, но там беше самото подпомагане много малко. Говоря за 12 евро и след това беше, не 18 евро за преход, 12 евро беше за биологичен пчелин. И нямаше такъв наплив, още не се познаваше това нещо, не се знаеше. И този период като изтече, като се направи, което според мен е грешка на Министерство на земеделието и изобщо на политиката, да дигнат 35 евро за преход и 25 евро за биологичен пчелин вече. Значи поемаш ангажимент за 5 години да получаваш тази голяма сума. Значи аз тогава, понеже признавам, може да съм гледал по биологичен начин кошерите си, ще спомена тук и как ги работим и гледам, защото не всички ги интересува биологично пчеларство, но си казах тогава, това са много пари. Обаче в лекцията, и ако има въпроси, понеже всички сте пчелари, тук може да ги задавате постоянно и да спориме, защото и след протеста, като се прибирахме към Плевен, имаше колеги от Кнежа, които не са биологични. Кнежа, знаете, той е тук Мърчанско, беше сега Плевенско, те са в нашата организация. И те казват, ние тази година добихме 35-40 кг
конвенционален мед. Просто не са били като ябълка колегите. В Кнежа, Плевенско няма чак такова. Но Кнежа, много интересно, че там е най-студената зима и най-топлата, най-топлото лято, но са добили до 40 кг средно от коша имат. И докато бях аз на събрание в Кнежа, пък разбрах, че минава фирма, няма да споменавам имена, тук да ни правиме, която го купила веднага на 4,40, конвенционалния метод. И веднага правиме една груба сметка, 40 кг. По 4,40, 150 лева ви казвам. Няма ви казвам нагоре. Те са получили средно от коша. Ние след всичките инвестиции, които сме направили, това биологично пчеларстване, което правиме, сме добили 17 кг от коша. При цена 5,50, която е в момента и даже не се е купува биологичен мед, разбирате, че това не е повече от 90 лева приход от цялото семейство. Или ако го нямаш това подпомагане от 50 лева, което се дава за конвенционално, за извинявам се, за биологичен пчелар, значи ти оставаш почти двойна по-ниска цена от този, който е конвенционалният пчелар. И от тук казваме, ето, значи действително някой го е помислил и е решил, че действително ако имаме биологично пчеларство, трябва да има това подпомагане. Но колеги, веднага и преди всичко искам да ви кажа, че ние като пчелари има между нас и някои пчелари, които не са пчелари. Които злепоставят ни нас като пчелари. И оттам, преди да се вземе решението за протеста, може би е била и Елена в Търговище, отива Румен Порожаров, министър на земеделието и казва, тая година няма да има денимини за пчеларите. И биологичните пчелари са развалили реномето или са развалили имиджа на България с думата био. Разбирате, това го казва в Търговище. И аз за това, след като не се спомена никаква дума за това био пчеларство, и нали, да ползвам и това, че съм и организатор ми е вледен на това изложение, смятам пак да направиме, но още по-широко да го направиме, така че който иска там може да дойде да слуша. Една кръгла маса пак, такава тази, може би и повече, тя е лицовидна, извинявам се тази. За една тема е дискусия, като основни да бъдат самите експерти от Министерство на земеделието, от развитие на селските райони, от биологично пчеларство, биологично земеделие експерти, които действително да кажат много важни неща за това, което аз сега ви говоря. Обаче аз съм биологичен пчелар и аз не знам какво е бъдещето на това биологично пчеларство. Искам да ме разберете правилно. Защото след протеста в Плевен дойдоха от Министерство на земеделието експерти, може да не е нарочно, може да е било планово, но до преди 20 дена, даже не бях приел лекцията, която той ми даде за биологичното господин Михайлов, все се казваше, тече проверката, писменно ние сме дали неща и те казват, ще се направи авторизацията на плащането, когато стече проверката. Но преди 10 дена, след като влизаме в сайта, ние разбираме, че имаме плюс, но имаме и минус. Защо? Имало конвенционално земеделие в района и не може да получим субсидията. Затова се радвам, че съм в София при вас, където имате витуши, имате люли, имате възможност, без да имате абсолютно никакви проблеми, за да станете биопчелари. Защо виждате, значи Плевен не сме толкова гъсто населени, но все пак хората тръгват към София, Пловдив, Варна, знаете където е бизнеса и където има работа и пари. Това е във Франция, колеги, и в Унгария, затова се изказва за устойчиво развитие на регионите. Там се задържат млади хора, би трябвало да се задържат млади хора, или пчелари, които да се подпомагат, за да има устойчиво развитие на района. И какво става? Сега каниме в Плевен колеги пчелари от Македония. Те ни изпращат информация,
Интересуват се от биологично пчеларство македонците, колеги. Влез да видиш в матрица, това е тяхното национално матрица, се казва Скопие, да видиш какви са нещата за биологично пчеларство. Мене ме интересува, разбира се, много. Ами оказва се, колеги, че това, което насякъде го казвам, е, че при положение, че в района, в който пчеларстваш, има конвенционално земеделие, имаш обаче и арендатори и кооперации, които работят и добри, те се казват, площите се пръскат с препарати със слабо екологично въздействие, щадящи пчелите. При това положение и след като пробата ти е в Германия изследване и медът ти е биологичен, ти би трябвало да си получиш това подпомагане. Би трябвало да го получиш това подпомагане. Така че и при тях е така, като цитирате регламента, а той е действително регламента, който ще го разглеждате, който го интересува другата събота това нещо. Точно това казва, когато има. И за това от думите, които съм разбрал, че Министерството е събрало сертифициращи организации, е казало така, че лимите, които ще ги правите новите, трябва да бъдат в ливади, в гори и в ливади и да преобладава биологично земеделие. Не земеделие, ако говорим за чиста природа. Не за това, което е по регламента. Но пак ви казвам защо, заради точно това, дето се дигна тоя голяма субсидия, за която ви говори, се оказа, че България сме на първо място в Европа по биологични пчелини. Значи имаме 225 хиляди пчелни семейства, биологични говоря, а Италия и Франция имат 250 хиляди общо. Разбирате ли? Значи само България има колкото Италия и Франция. И оттам на тях е светнала лампичката какво става в България и задължиха баба Хъто да сложим едни жълти номера като крамите. Табелите. Всички знаете, няма да го коментираме това нещо. Оказва се обаче, че тия табели няма софтуер, който ги чете тия табели. А те трябваше кошера, след като се движи и продава, биологичния кошер с тия табели, да може спътните листове да върват и да нещо. Да, извинявам се. Излезна информация, министъра лично каза, че са платили, от Министерството са платили софтуера на Българската агенция по безопасност на храните и вече е наличен и може да се следи регистъра на сайта на агенцията. Тоест има софтуер и има информация. Какво става с... Тук макоцете за това, че докторите ги дават тия табели за кошерите, докторите казват, че нямат готова софтуер, вече го имат. Обаче в голямо събрание на ден в една от големите ни общини Долна Митрополия поставиха въпроса за тази смъртност, как се обявява и обявява, който беше и проблем при нас. И това го обсъдиха, понеже имаше доста колеги на протеста от тази община и разбраха какво е казал по телефона ни съобщи, защото ние чекахме до края, че този софтуер, но аз тогава разбрах, че този софтуер ще помага, защото в Плевен, колеги, пчеларите се прескачат, при вас може да не е така, обаче в едно село има 2000 кошера. Това е прекалено пренасищане. При мене не е така, виждате пчелините ни са на полето, 7 пчелина имаме по 100, средно 110 кошера, говоря с двамата сина и са биологични пчелини. Но в едно село, примерно моето село, където живея сега в Тотлебен, има 1000 кошера. Ако са сметни нашите 730, които са на 5 км, нямат доблиза точка, контакт с тия в Тотлебен, стават близо 1800. Това не е нормално. И за това, и за необявяване на смъртност, и за всичките проблеми, които ги имаме с това необявяване на смъртност, в Плевен винаги, когато идват, ни обещават БАБХ и Министерството, че ще направят софтуер, който всеки един пчелар да си намалява и увеличава кошерите. А на предния протест с тогава с замминистър Цветан Димитров, той обеща, че до 15 юни ние ще може, за да не връщаме пари,
да си възстановиме умрелите от зимната смъртност на кошки. Обаче веднага, понеже при нас, не знам при вас как е, 10% от 3-годишната програма се усвоява плевен. Почти всички земеделски стопани участваме по 3-годишната програма. И те казват, добре, аз като съм писал лекарство за пролета, за примерно за 200 кошера, а пък обявя смъртност, са ми умрели 50 кошера, аз губа на 50 кошера субсидията. Викам, ти ги губиш, обаче ти не ги плащаш. Нали, фактно не си ги купил тия лекарства, защото те 50%, да кажем, са от субсидията. Но, така, в това отношение, така че, включително тогава се каза, че се проверяват кошерите. Аз за това, това, което излезе от преслужбата на след протеста на замминистър, на Министерство на земеделието, министъра казва, че до сега не е имал, колеги, така информация, а той всъщност е доцент ветеринарен лекар, знаете, Янко Иванов, доктор Янко Иванов, не е знаел от ветеринарите, иска да контактува с нас. Не с ветеринарите, а с нас, да има от нас по-голяма информация, така го читат. Да бъдем в тая група, която създава, да може по-близко да имаме контакт. Но аз пак се смятам, ако сме нормална държава, тия ветеринари, когато правят проверките ни пролет и есен, те могат да казват някаква нормална, точна картина. Обаче, за съжаление, това не се случва. Така че, не само пчеларите сме виновни, и де се казва и баба Хъто. Но извинява тук, че има ветеринарни доктор за мен, той не е баба Хъто. Тук, ние пчеларите, точно заради тия програми, действително не се показва тази смъртност. Така че, вие, сега, пак казвам, аз не знам как да поднеса тук лекцията, защото в Плевен е едно, тук е друго. Заради Бургас ще имаме утре, нали, една такава за опита на плевенските пчелари, така се подготвих малко, но грубо казвам и то самия сайт на Министерство на земеделието и храните. Значи, ако влезете, който е пчелар и го интересува статистиката на българското пчеларство, влиза в себе. За 2017 година, даже аз я тук съм написал, ще ви кажа, който го интересува, в България тия 765 000 пчелни семейства, от тях 500 000 пчелни семейства са в Северна България. Разбирате ли? Значи, където има най-голямо замеделие. Където има най-голямо замеделие, но където има и влага заради Дунава. Нали? Говорим за истина, сега там се добива мед и се заслужава да си пчела. Бяхме в Сандански преди години на един международен симпозиум, който се обяви за термокосира при Дан Чучайния приятел мой от Сандански. Ами аз се извинявам, обаче ние Плевен, де се казва, да дойдохме повече, отколкото дружеството от Сандански, да се интересуваме от това нещо. Няма пчеларство, де се казва, така района. Беше ми вашия заместник-председател по интернет, се обучаваше Тихомир Стоитов, и той казва, ние моето дружество в Благоевград са 70 човека. Кюстендил. Кюстендил. Кюстендил са 70 човека. А пък интересно ми беше с нощи в групата за там, която сме пчеларите, че Благоевград вече има 2 или 3 съюза, както казваш ти за Ямбол, Млади Ямбол, по-пчеларски район, но един Благоевград, толкова много сдружения, но това е. И за това пренаселване, всичко това ние трябва да бъдем много точно ясно, да знаем какво правим. Ще ви го споделя, но първо искам да ви кажа като пчелар какво е интензивно и какво е екстензивно пчеларство. Знаете го, може би, от вас доста какво означава това много. Когато имаш 50 кошера и за всеки кошер имаш по един чувал захар,
Казвам, радвам се, че Плевен тази технология се забрави вече, какво казаха на пресконференцията. И доста от колегите пчелари на база това, че всяка година се избираме образцов пчелар на Плевенска област, ходим и виждаме положителни неща навсякъде. Образцови пчелини с добри пчеларски практики. И вече тия пчелари от 1300, казвам, плевенски пчелари, станаха около 80 биологични. На 1380, всички разбирате, че това не е много голям процент. По мой начин, пчелините ги изкараха на ливади и на акации. По лекцията, която ви казвам, тая лекция, бях докарал фирма, италианска фирма, която предлага пък съвсем биологични препарати за растителна защита. За растителна защита ви говоря. Които не са много скъпи, много щадящи пчелите и вас. Защото в днешния ден на големия син разбрах самият глифозат, оставете пчелите, че ги трови. Нас как ни трови и то постепенно и това е говоря на фирмите на фирми на Германия, на Франция, на другите държави изследвания. И вече има пчеларите излизат на протести не на глифозата. Така че тия препарати, които са силните, забранените, не трябва да ги има около вас. Не трябва някой колеги вика, за да не го затревате или не знам какво си, аз около пчелина си го напръскам с Раундъп или НАСА или глифозат. Това е едно и също, това е един и същи препарат. И сега, понеже правим в Плевен, вече това е друг въпрос, но големия проблем на нас, пчеларите в Плевен, е голямата реализация на меда, който произвеждаме 1200 тона мед. Тая година смятам, че около 1000, но по принцип до 1500 тона произвеждаме. Големия проблем са точно тия пръскания, с което говорим. Но, както ви казваме, Южна България, че не е добре за пчеларството, леко по леко и заради климата, колеги, след години е тук, гледам Борис, Георги, по-младите ще разберат, че след години, като станат на моите години, ако продължава така да работиме, и Северна България ще бъде като Южна България. Значи, в Гърция всичко изтекло, дали всички знаете за какво пчеларство има, или не знаете, аз съм ходил, даже не искам да можах да си да цел да ви донеса. Капаците на кошерите имат отгоре като на резервуарите или на колите. Направо си има капачка, която е отваря, за да не дига капака. Отваря капачката и налива с пистолета. До вас е в Нова Зеландия било ето го. Там казват в другите държави, основното е храненето. Храненето и пак храненето. Затова ви казвам, основната разлика между биологичното пчеларство и конвенционалното е подхранването. Там нямаш право да храниш. Значи забраниха ни във ветеринарните дневници да пишеме подхранване и с меден сироп, колеги. Не може да пишеш подхранване с меден сироп. Сменили сме не знам колко страници, като сме го дали това нещо и сме го сменили. Единствено мед и прашец. Мед и прашец. Това е основно. И сега всички като пчелари, разбирате едно пролетно развитие, за да влезеш в хубава акация в паша, как трябва да го направите? Как трябва да си стимулирате кошерите, за да се ви готови с голяма армия за една акация в паша? И един биологичен пчелар, който няма право никакво подхранване да прави, няма право и стартови да сложи, как може да влезе в една акация в плаша? И затова казвам, че ако се вземе от биологично пчеларство два магазина, говоря 17-20 кг мед, за годината говоря, е нещо голямо. Всички вие можете на края на годината, говоря пчеларската година август месец, при нас задължително е август месец, началото на август месец, да си извадите меда всичкия, който ви имате в кошерите, не говоря всичкия, плодника си оставате, но може да бръкнете плодника.
Тук имаше и спорове по групите и форумите, аз вече даже спирам малко да занимавам с тия работа, защото има доста неграмотни, казвам, пчелари, които не знаят, обаче пишат и спорят и така нататък. Фарара, Ламстрот Рута. Самия регламент, ще го разберете другата седмица и го пише, и аз си казвам, да четете регламента и да видите какво пише. Там, където е произвеждано пило, питате, нямате право да го продавате за биологичен метод. Разбирате ли за какво става въпрос? Така че вие сами знаете фарара, че това са само магазинни рамки, де се казва. Ламстрот Рута е класическия на три корпуса. Сигурни сте, че вие в пловниковите корпусни рамки с ханилонова решетка можете да кажете, че там не е лупено пило. Но вече са толкова затегнати нещата, че когато идват на проверки, оставете, че се хващат във фактура. Примерно имате документ, че фирма, която е лицензирана да прави боя на водна основа, има документ, че е за пило. Трябва да има сертификат. Трябва да има сертификат тази фирма. Ако имате някакъв друг различен цвят от това, което сте показали, синия, примерно и бяла боя, знаете, трите цвята на пчеларството, така е било и при нас. Преди, още като сме започнали, имаше някои от кошерите, които на големия син Визе, той започна след малкия, имаше жълта боя. И първото за нещо, това са написали в протокола на самата комисия, че няма сертификат за жълтата боя. Боята, с която боядисвате само дървени кошери, трябва да има сертификат, че отговаря за био. Бях дигнал, някой може да влиза на стената ми, един пловник само с нови рамки, защото това трябва да подмените всички водсъчни основи, когато сте биологични. Един колега съм на етапи, да, на телта дали е ноксова. Разбирате ли? Дали телта е ноксова? Трябва да е ноксова, да, но той е така, дали телта е ноксова? Дали има пирони? Има пирон и така нататък. Но изискванията са големи и другото, което е сега, тук е доктор Маринов, който вече и наложението ще показва и на вас ви раздаде за едно френско лекарство. Но аз си нося тия, които до сега сме ги ползвали български, те ви знаете, например, ВТ Екостоп и за борба с мазематозата, понеже, нали, като организираме изложението, да ни правя само една фирма реклама. Това е на италианското, което прави Апи Лайбара и прави едно Апихер, това е за мазематозата. Това са неща, всичко, които са направени или на киселини, а това е чесън. С това, като работите за мазематоза, ръцете ви след това миришат една седмица на чесън, ако не работи с ръкавици, но аз не работя с ръкавици. Заливат се с разтвора, който са направи с пчелите, на место йод, като слагате и нозевит. Така че много са нещата и не са ефтини, обаче трябва да се работи само с това. Съветвам обаче и тук колегите, всички колеги пчелари, никой няма да ви направи проблем, ако не всяка година на едни същи кошери, на всеки един пчелин, който имате, да ползвате някакво силно лекарство, което скрихте пчелите преди 40 години, докато е нямало тази нозематоза в България, тогава говоря, е можел да работят съвсем по биологичен начин. Но сега при всички положения ние трябва да се бориме срещу тази вратоза. За съжаление дойде нозематозата. Казвам за съжаление, нозематозата, и то не е толкова другата. Нашата си старата АПИС, говоря, която при Влага и по Дунава имаше много тази мазематоза, вече масово навсякъде, всяка една проба, която е следвали доктор професор Горбула беше при нас, всяка една проба, която е за варатоза, има мазематоза. Така че всичко, което е като новости, трябва пчеларите да го следите и да го знаят. Всичко, което е като новости. Пак ще се върна на биологичното пчеларство, големия проблем, другия, който е вече е пазар. Оказва се, че сега даже записва тук
Борис, но разберете, че някъде не знам дали са виновни или невиновни, дали Бразилия, Аржентина и които внасят биологичен мед в Европа са свалили цената на биологичния мед, но ние трябва да се борим с това за нашето качество на, не само на биологичния мед, а на конвенционалния мед да бъде на ниво. Защо? Защото аз специално за семейството ми нямаме такова чувство за малоценност, но много от българите, винаги когато говориме и ни казват, ами какво каза Европейския съюз? Или от този род неща. Но когато ти си сигурен, че правиш нещо професионално и както трябва да го правиш, ти трябва да устояваш интересите си и цена да устояваш. Но за съжаление при нас и самата държава и самите търговци, ние пчеларите почти се намесваме, което е един голям проблем, много голям проблем. Но не за вас, защото, пак ви казвам, докато малкия ми син учеше в София магистратура, на Плиска имаше една къщичка, 2x2, където само да докара мед и софиянци го купуваха на цена 2 лева по-скъп от Плевен. Да не говорим, че Плевен не са купува, защото всеки третия пчелар или има роднина пчелар. Докато в София няма това пчеларство и тук проблема с маркетинга, с продажбите ми на дребно е много по-малко. Спираме в Сандански, спираме по пътя и колеги пчелари и казват, аз ние ако ни купуваме мед на едро от Враца, не може да продаваме колкото продаваме. Значи той произведе малко мед, продаде го и после отива от Враца, не от Плевен. Аз казвам, добре, пейте в Плевен, що ни взимате от Плевен, от Враца. От Враца взимаме мед, на едро казвам, когато прилети, за да го продават там по пътя за Гърция. Обаче малкият ми син стои до мене къща и трябваха ни пари. За съжаление, трябваше да се принудиме, че малката ни къща, аз и с другия ми син, да го дадем на тази цена. Макар че беше ни казано, при когато се взимаше пробата по-голяма цена и след това се сринали изведнъж европейските пазари, бразилския мед и така нататък и цената падна. И добрите планали цената пада. Истина е така, че ми взехме и това субсидиране или подпомагане, за което ви казах. Понеже има конвенционално земеделие. Обаче аз днеска си направих труда да проверя дали в дневниците за миналата година на самите арендатори, тя е една много голяма фирма, не е от труда на автоподите, но са много точни. И фирма, която работи професионално, говори около нас около 50 000 декара. Проверил съм и другите две кооперации, понеже нашите кошери опрасват около 60 000 декара земя. Понеже те са разположени в 7 пчелина на една рекичка, в която има раци, което означава, че е биологично мястото. И пчелините опрасват тия 60 000 декара. Аз си направих труда на всичката, почти всичката земя, която е, дали дневниците за растителна защита на тия, той е арендатор голям, който е, и на тия две кооперации, казват ми, Румане, нямаш никакъв проблем, нека да дойдат от Министерството, те са в БАБХ-то, дирекция растителна защита, и могат да видят това с какво ние сме пръскали. Съвсем позволени, щедящи пчелите препарати, нямаш никакви проблеми. И затова той тук снимат, да, приятелите, обаче, дойде ли ми писмото, което го казва плащането, ние ще се съжалиме в съда, защото сме в правото си, защото и тази година продавахме пак биологичен мед. Пак меда ми в Германия пробата ни е биологична и я продаден меда. Видите ли? На каква година? Ами, наближава 6 лева. Казвам. Но при тия добиви, пак ви казвам, това е малко. Това е малко. И съжалявам, една от основните неща в маркетинга, никога не слага яйцата в една турба. Специално пчелара на България, което ме направиха. Цялата ни пчеларска къща, аз и двамата ми сина сме ги сложили всичките яйца в една турба. Само пчеларство. Радвам се поне, че големия ми син продължава да танцува и думат. Неки малко по-странични доходи, но и малкия ми син, и снахата, където имате повече кошери, се надявам да не стане така, че да
както казват Даниел Черебиева, че казвам, че малкия ми син подигнала на стената на протеста. И тя казва, много ми хареса този поглед, че с булото преди 7 години... Той ли е? Теодор, да. С булото преди 7 години на протест, гледа е заместан в бъдещето и дано вика нашите деца не избягат от чужбина, така ми отговори Даниела Черебиева. Но дано да не стане. Той вече, знаете, завърши магистратура и прозорно инженерство и се надява това да му свърза на хляба. Така че, ако има някакви въпроси, така не ви интересуват специално биологичното, да говорим и за друго, но ако ви интересува, ще продължа само да видите някои неща и това, ако има въпроси. Аз време имам, няма проблем. Само да сложим от колата вече, че са на мишки. Не, с това. Значи, нали може да четете? Аз това го знам, обаче да е такова. Ами, виждате, когато има тия знаци, значи, че е било. Това е регистрирана марка, която ви дава по-голямата цена. Нищо. Да. Но много интересно ми беше вчера, подигнах пак на стената си, ходихме в метро с съпругата и снимах един италиански биомед 500 грама, който струваше 17 лева килото. България 17 лева килото в метро. 500 грама, значи 34 лева килограма. Но казах, ето има тая марка, която означава био, но за италианците може да така, защото взима 2000 евро пенсия, примерно. Или заплата. Обаче България кой ще купи за 34 лева метра? Но това дига цената. Когато го видиш този знак, би трябвало да дигне цената. И е гарант за доверие на потребителите, за всички тия сертифициращи фирми, които се наблюдават и следят. Сега тук има спори вече от следващата година Европарламентът е решил, че много строго се следи. Думата еко-био, органично, да се слага само на там, където действително е това, ако си сложил този знак без да има сертификат или писмо и така нататък за био, санкциите ще бъдат тройни и четворни. Сега, ето това са ни пчелините. Това е малкия ми син. На първата, която беше, само да се върна, беше по-големия. Ето това е отдолу големия ми син. Значи пчелините ни ги взимаме с боткатове на ливадите и ги терасираме. Значи първия ред е по-ниско, тук това е стара снимка, вече той ги подмени, не са с бетонови колови, а са на дърво. На 6 на 8 гредички, пак с наводна основа боя, защото да не кажа, че пък примерно е проблем. И това са кошерите, които са сложени два по два, за да е удобно да работиме. Само жълто и синьо при нас и бяло, което е разрешено само с такива бои. Сега тук Теодор се занимава и вкарва в компютъра си информация за колко са му годишни майките, колко пити е сменил заради дневниците, които ги даваме на сертифицираща фирма. Искам само да ви кажа, че един пчелар на Плевенска област, който беше първия, беше от първите, които стана биологичен пчели, защото му взимаше герада. Медей му казваше, Вай Христо, ти твой мед е биологичен. И го направиха биологичен. И като му дадоха какво трябва да пише, и той върна парите. Беше взел пари, разбирате ли, за биологично. И върна парите. Не, това не мога аз да се занимавам да пише. Така че има много писане, колеги, това да знаете. Защото сертифицираща фирма е такава, която... Ето и тук се вижда, че правихме този блок биологично пчеларство, там бяха биопчеларите, има сертифициращи фирми, преработватели и се коментираха тия неща. Но, за съжаление, ни събраха. Каза ми Цветан Димитров вече не е в Министерство на земеделието и се надявам тук новото министерство да каже какво правим с биологичното пчеларство. Ето какви са положителните стени. Това е малката ми снаха, това е нейният пчелин.
Виждате, че даже на кошерите това пак биологична. Само този му казваме розовия пчелин. Той е само с такава боя, която е пак с наводна основа с сертификат. Даже е сложено и марката на като кошер. Тук преди 3 години е много любознателна, тя Софианка показваше и се интересуваше, и гледаше, и се учеше, и сега не иска даже и племе да живее, казваме, живеят вече до нас в този лебен. На Теодор, Сара, това е Сара. Виждате тук и за пчелините, където може да коментираме винаги. Заради това, че ето отгоре пак е Теодор, само че на този пчелин, и заради това, което го направихме още 2008 година, като Теодор беше млад фермер. Освен парите, които ги взе за кошери, трябваше да ги направи тогава 240, ние ги направихме 300, понеже ясно помагах. Направихме и тази пчеларска къща по всички изисквания на добри пчеларски практики. Значи там, където виждате вратата, там влиза буса, то е отделено. Влиза през врата, където се затваря и всичко отдолу е с теракот или гранатогрес, пасаген, боядисани цени бели и с отделни помещения за склад за питите, склад за меда, екстракция и лаборатория. Това е в тая къща, която е пчеларска къща и затова сме го кръстили и пчеларска къща Барински. Вътре задължително там, където влиза от тая малката врата, влиза работника или съпругата ми тогава, има вода, топла вода, задължително. Това са за тия номера, за които ви казах. Накарахме задължително, за които вече е казал замминистър, че ще има софтуер, за да се четат тия номера. Това нещо, което го виждате тук, не знам по-нататък да има друга снимка, така сме си направили покривните табли, че за да може пролетта да ги прекраним и да сме сигурни, че са ни живи кошерите, от източната страна последната пита ги стесняваме с една пита, а тази пита пълна с мед и обръщаме отгоре върху, да легне върху семейството. Върху рамките да легне. И на местото на питката. Да, и пчелите, и майката на местото на питката, да. И майката, даже някой път сме заварвали, че се качва даже отгоре на студеното, защото то, като е топло и те наснесе, и задът ме да и се наснесе на самата пита с пило. А тук и мене се наснимали. Значи всичките ни кошери са с такива мрежисти и дълбоки дъна. Имаме сушилна за прашец голяма и виялка за прашец, но не произвеждаме прашец. Това на вашето дълбоко дъно. Това е градеса при биологичното пчеларство, трябва да подменят всички пити и ги пускат да ги града през магазина. Много хубаво градат през магазина. И така се бориме, знаете, основната работа, строителна рамка става и се бориме с маратозата като строителна рамка. Така тук, чакайте да се върна, че и тук не знам, може да не сте го подчели отрицателните страни на биологичното пчеларство. Значи по-малки добиви, много условия, които спазваш. Ето писал съм го, най-голям проблем е разположението на пчелините. Ако нямате това, за което ви казах, за биологичното, не биологичното, за слабо екологично въздействие на растителна защита препарати, имате голям проблем. Изисквания към пчеларската къща са по-големи, всичко и НОКС трябва да бъде, ви казах и така нататък. Плащане на сертифициращи организации, които не са малки, и голямата документация. Тук продължаваме повече знания за практикуването. Избора на място за пчелин, повече пити за подмяна, забранено подхранването, даже и с меден сироп. Ето, обръщането на пита с наставка. И заземяването е голям проблем при биологичното пчеларство, че пак нямаш право да подхранваш. Колеги, проучил съм го от 20 години професионално занимавам. 10 години съм работил само колкото да си помагам, като много от вас имаме са неделни пчелари. Събота неделя гледаме по 40 кошера, спокойно. Откакто се занимавам професионално с пчеларство, да ви кажа, че когато дадеш на кошера мед, не се развива така, както му дадеш захарен сироп.
Направете опит и ще го разберете. Много интересно. Самите пчели качели го чувстват до това, че все едно за тях си е даденост. Подарък. Не, вора, медът си е техен. Медът си е техен. Обаче, ако й даде сироп, вора захарен сироп, почва да ги активизира. Право да преврачи. Затова мога да ви кажа, че това не е подхранване. А включително при заземяването, колеги, тук някой и всичко, няма начин да не е бъл сърби, като и скоро е бъл сърбина. Тук говорим за навене, Бог да го прости, неговото заземяване се прави при биологическото пчеларство. Поне при нас е така задължително. Началото на август, каквото има като мед, това е за нас, който сме взели зели. Не запечатания мед, го мушкаме отдолу на мрежето дъно, както е. Пчелите не търпат краката си да имат мед и го дигат горе на венец. Но ти го губиш то мед. Всички разбирате, че го губите. Значи вие не взимате от ловника мед, давате в магазина отдолу мед, за да го заземите с много мед, защото нямате право пролета да я давате всякакви подхранки. Така че това е голям проблем. За лекарството работиме задължително и с оксаловата киселина, с заливане с оксалова киселина. Говоря, когато няма пило, кошето. Това за младата майка, това е при всички. Обаче, колеги, да ви кажа, Пламен беше лектор преди предната седмица. Пламен Христов, доцент Пламен Христов. Много хубава лекция, голяма. И каза така, че аз му задам въпроса, какво е биологична майка, да ми обясни. Защото имаме лицензирани такива биологични производители на майки и те не могат да ми обяснят. Някой ми викат, понеже не можеш си глад да взимаш личинките, защото не било биологично. Не може да усъкътяваш майките, за да си правят самосмяна и е много трудно. Добре, да кажете как се прави. Ами трябва да са щастливи, трябва да има повече пчели, повече да ги топлат. Не може да кажеш после да... Не съм, тук си зони си дерима до мен, така че извинявам се. Но специално Пламен вика, не мога да ви кажа, макар че какво означава биологична майка. Значи, даже един от колегите човек, защото аз много се интересува, той вика йентер. Добре, на йентера си е химия. В смисъл слагаш го в пластмаса, нали? Пчелите ограничаваш майката в йентера и ползваш пластмаса. На мене, като ми дойдоха проверяващи, бе служил една поилка. Защо я служих, не знам, от стереопор. И казвам, не, това да се махне веднага, да няма стереопора в поилка. А викам, аз пазакоре сложи, като отзад ми върви баречката и пчелите са в биологичната бара, която ви казвам, че има раца. Така че майката, тук няма спорим и за конвенционално, за биологично, това е основното в пчеларство. Основната е млада майка. Всяка година ли сме? И казвам тук, не, през година. Какво не може да прави биологичният пчелар? Ето, да развие направо пчелни семейства поради това, което всички знаме как се стимулират семействата. Медовите запаси в края не могат да падат по-чест килограма. Тук основните неща, които ви учат колегите, знаете, за да работи едно семейство нормално, трябва да има в кошера 8-10 кг мед. Когато от пролета, март месец, вече свършват запасите, то не трябва да пада по-чест килограма. Но тогава самият пчелар конвенционален има право да подхрани, за да направи ти 8 кг. Разбирате ли? Затова това е голям проблем. Повече прегледи. Значи, когато тръгне да рои един кошер биологичното пчеларство, което е голяма рядкост, казвам голяма рядкост, тук нямаш право, заради писането, което ви говоря, да местиш пило или това от един друг в кошер. Винаги трябва да имате резерва в ите. Склада винаги имаме магазини с плодникови пити. Някъде има гардероби, които са направени за плодникови пити, пълни с мед. Нямаш право да храни захарен сироп. Трябва да спасиш семейство, трябва мед да му дадеш. Макар че скоро говорих с едни ветеринарни лекари, те ми казаха, Румене, не е така, когато умират от глад семейството, имаш право с ветеринарния лекар, и аз действително го прочетох и е така. За разрешение. С анекс.
Да, с анекскан договор. С анекскан договор и с разрешение от ветеринарния лекар и сертифициращ орган трябва да дойде, за да разреши да ни умрат кошерите от глад. Трябва да се. Форс-мажорни обстоятелства. Форс-мажорни обстоятелства, да. Така. Сега, защо не може да събира през 6 големи количества? Сами разбирате, за да прави пило, кошери, за да работи, трябва да има мети прашец. Значи, поне прашеца развива, прави пило, трябва да има винаги прашеци. Не може да държиш, като примерно Гошко от Поморие, тук приятели има, които те казват, ние ги държим целогодишно. Прашецеловителите при нас стоят целогодишно. И отдолу така завършвам. Защо доловите са по-малки от годишното пчеларство? Значи, това е... Компютърът ли спря или слайдерите ли спряха? Слайдерите. Това е слайдерите. Значи, пак да се върнем на мястото и разположението на пчелите. За вас, другата седмица, като дойде лекторка, ще каже, ще ми дадете GPS координатите и аз веднага ще ви кажа дали да си плащате парите, има ли смисъл или няма смисъл. Така са затегнали нещата вече, че нямаш право просто самите сертифициращи фирми с промяната на новата наредба са ви задължили да много да внимаваш, защото са увеличили тройно санкциите на самите сертифициращи фирми. При една проверка от Министерството на земеделието и се установи някакво нарушение на сертифициращата фирма да сертифицира пчелар, който не отговаря на регламента, но увеличават глобите, мисля, че трикратно са ги увеличили глоби. Така че вече са затегнати много нещата, но аз въпреки всичко смятам, че между нас пчеларите има пчелари, които не са биологични, а са само за субсидиите. И нали има толкова много уж проверки, как става тази работа? Вие казвате, че вече керумите вият, а пък вие няма да си кажеш възможността, защото няма да се взема това. Значи, да ти отговоря ли? Нищо са, върхи са тия нещо. Това е на следите да вземе субсидията. Ама не ще го проведат вече, но нищо толкова не си платил. Не искам да говоря и много грозни работи. Колеги, които не са за запис, но много от колегите даже изкупуват конвенционален мед и го продават като квота, като биологичен, което е много грозно. Но само да ви кажа, преди, може би вече 7 години някъде беше, един проект, който беше с Мутана, с Иван Иванов и Петко Симеонов, с сърбите. Трансгранично сътрудничество. Да, трансгранично сътрудничество. Бяхме в Правец по тази програма на една лекция на един сърбин, който е направил добрите пчеларски практики. Той беше, днескът му ръстък, много голям ръстък беше и казва, аз съм написал тая книга, гледаме 1000 кошера, но да ви кажа, единственото, което е най-важното за биологичното пчеларство е съвестта на самия пчелар. Разбирате ли колко за себе? Значи ти трябва да се грижиш за твоите деца и внуци и така да се отглежда семейството и да си произвеждаш такъв мед, който ще го ядат децата и внуците. Така че тук тия колеги казват, абе той е търговец, ми каза, че меда ми го купува за биологичен. И той вика, аз нямам мед тази година. Много я да взема на тоя, който комшията, нали, не може да се продаде меда и оттам става компрометиран. Но сега, какво да ви кажа? Всеки отговаря за себе си. Много пчелари в Плевен имаха желание, но след като спре субсидирането се отказаха. Макар че има и някои без субсидиране, се записиха и продължават заради цената на меда. Обаче сега казват, добре, като никой не купува, плащаме на сертифициращите фирми, какво правим? И аз за това какво да отговоря, колеги? Ние като НПО, говоря областния пчеларски съюз, Плевен не може да помогнем в това отношение, само с протести. И затова сме активни, разбирате. Обаче и на протестите обещаха, че се обърне внимание на биологично пчеларство, но де-факто се обръща внимание на гъските. И там, къде са ливадите, житен блатар, не знам какви си ястреби,
Какво е това чудо? Аз просто се чуда, но за пари за пчеларство няма, биологично пчеларство има за гъсти и за други неща. Така че трябва да знаете тия неща, които са, и подробно другата седмица ще ви научите още повече тия неща. Аз ви го казвам на практика, правиме го, 100% съм сигурен, че медъл ми както и сега е излезал, и сега да дойдат да ми вземат и от венците на кошерите ме да ми вземат, аз съм спокоен, че медъл ми е биологичен. Само да не уча това, което казваме някой път, може да си направим проба дали има варатоза в кошерите. С пробата, която я правите, всички знаете за какво става въпрос. Намазнения лист хартия, който си правиме, слагаш една лента да стои един ден и да виждаш на другия ден има консистенция. Но аз вече не виждам, обаче си носа от чела и като има търтия лопило, освен че го режа, аз с повдигача или с вилицата надрасвам търтът пило да видя вътре с очилата вече дали има кърлиш. Това всеки един пчелар... Добавяш. Да? Към това, което казваш в момента, само едно изречение. Това е един от методите, който е отдавна се използва и така нататък. Вече има на пазара и уреди, които помагат да се определи точното процентно опаразитяване на семейството. Тоест, ако трябва там на листа, което е много по-проблем, да, да го разгръсвяваш. Но след това ти трябва да сложиш и конвенционален продукт, нали, което е някакъв риск все пак. При този уред, който без да прилагаш продукти, без да слагаш намазнени хартии, много по-лесно. Колеги, ако виждате, извинявам се, пак се казвате, пак някъде по форма ви казвате ли с това плевен. Не, първи ние се може да го видим плевен, сигурно доктор Бари. Не, ще го видим на много хубава брат цената. И ние всички, които дойдат на изложението, ще го видят това нещо. По-лесно с да. А ползвате ли на мами решетки, за да не се кажа това? Значи, не може да правиш, имаме Теодор официално гледа 120 многокорпусни коши, обаче го правим единствено с негови дъски. Значи, магазини и отгоре втория корпус, където са монокорпусните, те са с два корпуса при нас, с два магазина. Сега имаме и трети магазин, защото са ми девятки кошерите многокорпусните. Имаме и осмици, защото те имаха желание да работят във вашия район, тук Пернишко някъде имаха са родителите, където искат да работят тук. Но те решиха да дойдат в Плевен и тия осмаци не са за Плевен. Особено за конвенционално заведение. Но вторите корпуси ги ползваме с неврадъска. Знаете какво с неврадъска? Да. Нали говорите тук аз? Следа лекциите, които на лекторията са интересни. Дадам Блат. Дадам Блат с два магазина. Всичките ни кошери са десятки. Дадам Блат с два магазина, а на корпусите са осмаци и девятки с два и три магазина. Може ли да се кача на майките върху магазина? Някои майки се качват и нас нас. Ами, значи при положение, че ги държиш по 8, по 9, не говоря, с голямо разстояние, долу имат възможност къде да работят, много трудно се качва майките да работят. Много трудно. А имайте предвид, че ние правим все пак така и много градеж. 50% от питите всяка година трябва да се подменят. Там търсим и фирми, които нашия си восък да го преработим за восъчни основи и така нататък. Има няколко лицензирани фирми за тия восък, този восък където е. Така че той е градеж, постоянно даване, а те как го и градат, това е друг въпрос. Колко бракуваме, да ви ни говорим колко разход има на восъчни основи. Като отидеш и като го видиш, че ти е наял питата, спаднала пашата, лошо време, няма достатъчно градеж, и какво правиш? Бъркуваш се, слагаш нова основа. Нали? Не губиш чак толкова, нали? Губиш там и шлеметно 15-16 стотинки, да смениш една основа. Но това е пак проблем. Това е труд. Отиваш, слагаш му да градиш, отиваш другия път. Значи колегите знаят, сложат трябва да има отгоре да се сипи, за да ти изгради хубава пита. Бъдеш тук нямаш право да правиш това нещо. Основни неща, които ги повтаряме и постоянно в Плевен е точно това за чистия мед, даже и да не е биологично пчеларство. Какъв мед вадите? Значи акация и букет. Нямаме ли това при нас?
акация и букет. Обаче букета, съжалявам, че Валя Спасова тук сега, журналистката от Агро ТВ, иска да си вземе мед и аз винаги в колата си носа мед, нали, защото все пак сме